10. За много години приятели. Христос Воскресе. Верно ли? Христос Воскресе. Такава изненада просто не съм очаквала. Ако искате само да не пречиме на движението. То няма да минава. Аз нямам спомен от кога вице-президент на България е в Босилеград покрай ни. В Босилеград. В последните 10 години президентската институция не е присъствала, обаче днес нашата президентска институция, българската, е тук и това ще стане традиция. И аз много се радвам, че решихме и направихме празник общ и заедно. Чудесно имахме прекрасна среща с културния център, с председателя на центъра, споделихме и за проблемите, и за хубавите неща, направих комплимент за този фестивал, който много скоро ще направи четвърт век и ще бъдем заедно, ще отпразнуваме и тази годишнина. Чудесно! 19 години хората са събрали енергия, дразновение, мечти, дух, вяра, за да съберат децата заедно от няколко държави и да празнуваме най-светлия християнски празник Великден. Вашето присъствие тук знак ли е, че отваряме нова страница за българите в чужбина? Отворихме я на 22 януари 2012 година и ще работим заедно и с вас, за да бъдем ние всички заедно в България и извън България, не българите в чужбина, българите отвъд границата, българите в Европейския съюз, българите извън Европейския съюз. Всички ние заедно в света сме една общност и това трябва да се почувства. Тогава силата ще бъде сила наистина. Важно е, защото в букета е красотата, не в еднообразието. Какви оплаквания? Предполагам, не всичко е розово тук, като навсякъде по тази земя. Не се оплакаха чак толкова, по-скоро споделиха някои неща, които искат заедно да решаваме в бъдеще. Въпроси на образованието, въпроси на здравеопазването. Искат да участват равностойно и равноценно в проекти, така че да могат да развият културата, да развият духовността, за да се запази паметта българска. Ще помогнем и ще работим заедно в тази насока. От години хората тук искат повече часове за български език в училищата. Сигурно това въпрос. Така е. Споделиха го и този въпрос. Аз обещах, че ще се свържем с ректора, ще се свържем с Министерството на образованието и от тук насетне по малки стъпки, конкретни, крачка по крачка, трябва нещата да се случват в посока, в която хората ги искат. Защото ако това нещо не става, ако не случваме това, от което хората имат нужда, което те желаят, значи нищо не правим. И последно, в Македония имаше страшно ужасен инцидент. Предполагам, ще изразите съболезнования за инцидента в Македония. Действително съболезнования и мислим за това, за най-голямата трагедия, когато се случи на човека, да помогнеш, да помислиш и да се помолиш, за да се превъзмогнат бедите по-лесно. Българската страна състояние ли е по някакъв начин да предложи своята помощ? Да, мисля, че българското правителство вече направи това. Казаха, че ще окажат помощ и съпричастност към трагедията, която се случи в Македония, в Скопие. Наистина е потресаващо и е много трагично. И то в тези светли дни, когато хората празнуват и се радват, такива неща е много тъжно, когато се случват. Така че наистина съболезнования и надежда да не се случват за напред такива неща. Благодаря много.